Здравейте, дами и господа! Виждате тази снимка, която вчера ни пуснаха пиарите на Бойко Борисов. Вижте колко е умилителна тази снимка, дядото колко е добросърдечен, така да се каже. Нали, какво внушение, нали? Толкова добър човек и ние толкова неблагодарни да сме към бащицата на нацията. Гоним го от вас. Той страда дълбоко в сърцето си и щял да взима някакви решения. По този повод, моя милост, понеже съм зъл и подъл човек, написах: цяла България с затаен дъх чака каква ли лъжа е успял да измисли патологичният лъжец Бойко, седящ до тъй милите си внученца. Така, и още едно нещичко съм написал, защото съм още по-подъл. Цялата власт ще мине скоро в демократичните сили. Този е страшният кошмар, който сега тресе мутро Ченгисаро гербоваците. Така, много голям кошмар е този, да не би пък този път властта да мине в истински демократичните сили, в доказани демократи, хора, които компромиси с мафията не щат да правят на никаква цена и които са решени да работят за доброто на страната и нацията. Ако отиде властта в такива истински демократи, а има такива, и ние гражданите много ще бдим те да не направят някаква сделка с ченгета, с олигарси и прочее, много ще бдим, но все пак имаме достатъчно основание да им имаме доверие, че не биха направили такива сделки. Аз смятам, че има добри политици, има свестни политици. Може да са малко, но трябва да заложим точно на тях. И цялата работа е как да ги открием. Как да ги намерим тези добри, истински добри политици. Аз, примерно, знам кои са те. Нали? Демократичните сили в България, които останаха, защото много демократи се оказаха менте демократи. У нас изобщо са много кът истински демократично мислещите хора, вярващи в демокрацията и имащи така един демократичен менталитет. Демократичният менталитет примерно предполага, че трябва да работиш. Властта е начин да правиш за страната си нещо значимо, а не да обслужваш нечий частен интерес. Както примерно Бойко Борисов си мисли и го доказа, че така си мисли. Нали, всички, които го изтикаха на власт, хубаво се облажиха по време на неговото властване. Хубаво се облажиха, нали? Ама страшно много се облажиха. Той щеше да побеждава корупцията, престъпността и щеше да прави законност. Ако си спомняте, нищо не направи, а затънах още повече. Така, сега искаме свалянето им му. Но мен темата ми е друга. Въпросът, който ме вълнува, е друг. Как тия ясни разбирания за същността на ситуацията в момента да стигнат до съзнанията на колкото се може повече хора, защото на предстоящите избори да не стане така, че пак да заложи голяма част от хората на съвсем менте политици, чалга политици, лъжливи политици, които са скрити такива избраници на мафията, която ни ги пробутва чрез медийни там социологически и прочие номерца. Защото знаете, че у нас работи една много така добра машина, политинженерна машина или машина за политическо инженерство. Те правят така, че народа, отделни части от народа да бъдат обучени как да мислят и за кой да гласуват. Разбирате ли? И ни пробутват. Един управляч, втори, Царо, Бойко, Сидеров и така нататък. Сега ще са подготвили други. На стартовата линия знаете кои са, нали? Доверници на мафията, на мутрите и на ченгетата. И на комунистите също така. Защото те са едно цяло.
комунистите, ченгетата, мутрите, бандитите, разбойниците, които 75 години, 45 чист комунизъм и 31 вече ще станат не чист комунизъм, а още по-уродлив комунизъм. Те са едно цяло. Те са една антинародна сила. Ние трябва, народът, трябва да се вземем в ръце и да намерим и своите среди сили, които да поемат властта, защото е срамота да се оставаме под тъй жестоката хегемония на разпиштолилата се мафия. Комунистическо, ченгисарско, мутренска мафия. Така. Сега как да стигнат тия неща до съзнанията на повече хора, че примерно демократичните сили да не вземат само примерно 10 или 15%, а да вземат примерно 25%, да бият Бойко, защото това е страшна аномалия. То не е нормално това Бойко Борисов да взима примерно в момента 25% от гласуващите на изборите. Освен това, цялата работа е тия 60% или хайде 50% да ги кажем, които системно не гласуват, нещо да просветне в главите на тия хора, негласуващите, че да осъзнаят, че без тяхното участие в изборите и без вземането на разумно решение за кого да гласуват, страната отива по дяволите. Ако гласуват примерно още 30% от тези негласуващите, и то гласуват за именно за политици, които заслужават, просто да им просветне на тия хора, че, за кого трябва да гласуват, а то няма да им просветне от само себе си, трябва да бъдат убедени чрез разговори по някакъв начин и също така и с действия на самите демократични политици или демократични сили. Да, няма да им просветне, а трябва работа много, защото ние докато така философстваме, ченгетата работят. Те владеят медии, те всеки ден промиват мозъци. И в резултат обърканите хора са много. Тие 50%, които не гласуват, са объркани. Глави, объркани мозъци, промити и прочее. И на тях им е внушено. Не дейте да гласувате. А останалите, които гласуват, там вече е по-простичко. Има 500 000 държавни чиновници, те си гласуват за управляващите, т.е. за ГЕРБ системно. Като вземат още по един-двама всеки от тях, и ето Бойко Борисов си е спечелил. Милицията, полицията гласува за Бойко, учителите гласуват голямата част за Бойко Борисов, една част си гласуват твърдо за комунистите сред учителството. Всички, които са на държавна хранилка, плюс всички уния, които пък са частници, пък чрез държавни поръчки, държавните поръчки, обществените и наречени поръчки, печелят луди пари и крадат така, както никога не се е крало у нас. Така, аз разговарям и споря всеки ден с такива хора, млади хора, установявам за жалост, че доста са им объркани главите и трябва много да се разговаря с тези хора и трябва да се разговаря по подходящия начин. Много е сложно, защото когато засегнеш някакви там техни, как да кажа, не предразсъдъци, ами някакви неща, които са им внушени, те вярват в тях, като засегнеш, те се пък озлобяват и почват да те обиждат. Изобщо ние не умеем да водим пълноценни дебати. Трябва така да се водят демократичните дебати, би трябвало да се водят така, че да помогнем на тия хора, без много да ги корим, без да ги обиждаме, да им помогнем да прозрат истината, да постигнат истината. Защото истината не може да се даде на някой, не може да се присъди в мозъка му, тя трябва там да се роди по един естествен начин. Ти да даваш ли му наготово истината, той човек няма как да я възприеме. Тя, истината трябва да бъде много старателно, деликатно. Това са интимни неща. Да се зачене, да се
пусне семенцето на истината, то там трябва да почне да расте, както е казвал Платон и Сократ, както са казвали. Такъв човек сякаш е забременял с една истина и идва момент и тя се ражда. Много е сложна тая работа. В съзнанията също не трябва да ни се раждат истините по естествен начин. Така че тия от нас, в чието съзнание вече се е родила някаква истина и тя владее съзнанието, това е много благодатно нещо, защото такъв човек не е объркан, той знае ясно целта си, нали, не вярва на врели, на кипели, всякакви. Значи, като е постигнал това, той не бива от своята позиция да укорява всички други, защото те се мъчат, те са в тежко положение, тези хора са страдалци, на тях трябва да се помага. Как да помагаме на обърканите и страдащи хора? Ето такъв, мисля, е въпроса, на който трябва да си отговорим всички ние. Дето сме с ясни разбирания, ясно съзнание, какво трябва да се прави, какви ценности са истински значими за човеците и за човечеството и трябва да важат и за България. Свобода, демокрация, истина, законност, право, ред. Всичко и то установявано и по един естествен начин. Не чрез жестока принуда, не с твърда ръка, не с тирания, а по-трудния, но поверния начин. Чрез дебатиране, чрез убеждаване, разговори. Това е да се води пълноценен дебат, пълноценен живот, обществен живот. Медиите да си вършат работата, да се махнат тези октоподи там, да се махнат журналистките, които слугуват, тези, дето Бойко и Борисов ги нарича мисирки и така нататък. Те слугуват и със съвест под наем. Значи има, виждате, канали, дето само прославят Бойко Борисов, Пески, Доган и така нататък. Това е срамота. Трябва да се залага на истината. На черното да се казва бяло и обратно не става. Или пък истината да се смята за лъжа. Това аз исках да давам и примери тук, но няма смисъл. Ето сега се вижда как споря с някои хора. Цялата ми страница във Фейсбук е такава и в блога ми също. А ето да видим тая снимка. Виждате ли тук? Средата е Атанас Атанасов, Евгений Дайнов, тук този от Зеленото движение, тук е Христо Иванов, така другите, някои ги знам, но не се сещам имената им в момента. Ето снимали се тия хора на протеста. Това са лидери на демократичните сили, на които трябва да им се даде шанс, за да почнем да се връщаме към нормалността. Това е. Аз съм гражданин, имам си твърди разбирания, но не съм политически агитатор. Казвам каквото мисля. И съм абсолютно свободен коментатор. До нови срещи, бъдете здрави!